Айде, хора, четете нова година. Абе, аз нали снимам? Нали снимам? Снимам. О, ти Дай го тук. И сега полети пък една кратка палка. Какво е? Какво е? Аз ти казвам, бягай ти. Стоиш. Много заради ти има. Бах ти тъжна, ние не съм бяха направо. Ей, мъртва за той. Еми, нова година, какво искаш? Не си зле да ти хвърлят някаква разгазда. Дядо, гарно е Не оставам да идеш навънка да се скива. и отгоре по скоростта. Пускат, кой искаш хората да не пускат ли? Пускат празно. Кой искаш? Айде затворим, колко още нам такова ще има. Виж дръжката, колко още такова ще има. Айде! Ами падна батерия, къде е батерия? За кой пада тази батерия? Тук ти не беше ли 3 грама? Нещо е това. А? Това не гръмна. Другата ще гръмне се. Отдолу колата има такава. Айде! Еврото! Еврото! О! Ой, тук е фръд! Мале те пускат отгоре. Как може да влезе някой вътре? Е ли хората на терас? Отдай. Бабе. Ото маля, кое ще падна от тавана?
Айде! Шампанското май го завади. Давай, о. Къде ще какво? Сега. Ехо! Не чуга. Какво бе? Сега ще пукне бутилката. Хубаво да турите ми тук на кръста. Тя ще пукне. А? Ела, коти. На, коти. Аз ти съм на такова да чакаре, бе! Просто такова. Той те да го ходиш пак стане. Чакай. Центъра ли, защото е у нас голямо? Те трябва. Защото на центъра има. Тук има глада да и бяга. Не знам. Угърниш там? Е. Да. Много здраво са го затворили, бе. Много здраво са го затворили. Даже е много трудно да се. Ай. Забият ли? Що? За кого? За кого е? Точно така. За пиратки ли? Не знам, е там. Ой. То с тя гръм. Айде. Айде хора, честита нова 2026 година. В еврото сме официално. Тук няма да има. Не, няма. Еврото не ми пука за еврото. Няма да има евро. Ама честита нова година. Мале, каква яка зара. Ово, тук оттам. Някой е пуснал сигнално, вижте. Червеното. Сигнализация. И тия сигналните пистолети. То в принцип не мога да стреля с стрелски спещи, ама те... някой фърли тук. Айде. Да, беше силна. Мале, как фъргат? То отгоре на 3 етажи фъргат принципно хора. И падат пиратите. Фръкнат.
Честита нова 2026 и да сте живи и здрави, хора. Мале, пак пускат сигнална. Дете какво става. Айде. Айде, честита нова 2026 хора, да сте живи и здрави и усмихнати. И през тази година пожелавам да имате много късмети, като аз. Айде, пиратките. Мале, оттам гърмят, от всякъде гърмят, просто невероятно. Една сигнализация още не е угаснала, още е в небето. Тук някакви крещят, викат, бият се направо. Бе, ударал. И така хора, пожелавам ви да имате много късмет, здраве, щастие и любов. И да не се карате и да не се биете през новата година, нали? И през тази нова година смачкайте бутона за абониране, смачкайте subscribe, да стигнем 100-200 абонати. 100-200 абонати, честно го говоря, без музика. Да ги стигнем, да мога да ги стигнем, да стане хубаво както трябва. Я. Защото не става нещо така, с 92 абоната не става. Мале, отново сигнализация пуснаха. Тия отново ще мятат ли пиратки, бе? Май не. Който има пие истинско шампанско. Той не е истинско. Той е детско. Без алкохол. Детско. И не напива. За възрастните е истинско, естествено. Мале, ого! Страшна работа. За съжаление, хора, качеството не е много добро, както виждате. Защо ли се питате? Защото си щупих редмито. Сега изпуснах го и изтървах